ученици, скъпи родители и гости на днешния празник, най-големия празник за първи клас през учебната година, празникът на буквите. Не случайно започнахме с звънец, защото само преди няколко месеца този звънец огласи първия ден на учебната ни година, когато ние плиснахме с менче вода и здравец на нашите първокласници за добре дошли, като им пожелахме да се учат в нашето училище на българско четмо и писмо и да следват пътеките, пътя, по който вече са вървяли по-големите ученици от нашето училище. Затова и те ги въведоха в клас. И ето днес, след няколко месеца, ние можем да ви покажем и да ви демонстрираме, че сме направили това, което обещахме да направим първи учебен ден. Да се научим да пишем и да четем на български език с учителката на първи клас по български Мариана Рапчева. И с песните, които научихме през цялата година в часовете по музика с мен. Андрея. Да. Аз също ви благодаря, че дойдохте и че полагате толкова много усилия да работите вкъщи. Освен това, което ние правим в клас. И сега с нашите палавници ще ви покажем как сме научили азбуката. Запясвай песен, звънчето за нас. Здравей, хладна есен, здравей, първи клас. Повярвайте, няма по-радостни дни, да чуеш от мама, здравей, ученик. На, да чуеш от мама, здравей, ученик. Да чуеш от мама, здравей, ученик. Добрият учител с топли очи, цвинтилва косите, учи се учи. Така е чудесно, начин да седиш и букви и песни в час да редиш. И букви и песни в час да редиш. И букви и песни в час да редиш. Ех, утрини ясни, училищни дни, здравей, първокласник, звънчето звъни. Ех, утрини ясни, училищни дни, здравей, първокласник, звънчето звъни. Здравей, първокласник, звънчето звъни. Здравей, първокласник, звънчето звъни. Мама Василова, да се признаем, страшно трудно. Вярвам, че с мен всички са съгласни. Хайде този ден, аз съм първокласник. Първокласник, то не е шега. Колко много грижи мама сега. По часовник ставам времето следя, миг на начина си трябва да седя. Пиша буквичета на глас и разказвам ясно и внимавам час. Много грижи мама сега. Да с първокласник, то не е шега. Големите шегуват се с нас и често първолаци ни наричат. С насмешка казват, тези първи клас не могат да четат, а само сличат. Така ще бъде, но за кратък срок и ние ще пораснем, а тогава възможно е големите урок прочетене от нас да получават. Казваме с пълен глас, хубаво е първи клас. Всяко нещо най-прекрасно се нарича първокласно.
някакви чертички и улички. Вкъщи са оставили играчките и буквите и са отишли да пишат буквите. А знаете ли ви, деца, кой с тези букви и дали? Кирил и Методий! Царищите и ще образувам се всички. Бъдете с нас вижливи, пишете ни красиви. Ако правите ни грешки, сме тъжни, че сме смешни. По всички родни познати, азбука стройно концерт, сложиха двамата братя моите малки ръце. Сложиха двамата братя моите малки ръце. Пиша при дълги редици, пиша по белия лист. Те ми приличат на птици, ято в небесната вис. Те ми приличат на птици, ято в небесната вис. Уча ги злоби голяма, пълнични злъбни за мен. Дава ми дума, че няма да ми забравя ни ден. Дава ми дума, че няма да ми забравя ни ден. В е буква на водата. И във въздуха, и във всеки вятър. Браво! С буква Д се пише добър ден, да ръката си бъди до мен. Къде са ви усмивките? Викам сюлю буква е гората. Се отговаря планината. Браво! Жу-жу-жу, пчела ли има тук? Не пчела, а буква Ж, жужука. И думи с буква И са игри, игри и пак игри. Кой, къде, какво, кога и как така. Всяко питане започва с буква Х. Това е буквата на дядо. На пръв с нея се горде всеки страшен лъв. Браво! Буква М, най-скъпи думи. Сила моя мама, най-любима. Буква Н е щапаче от тук към приказния пръст на ръка. Браво! Буква Е, а идва? Буква Е, а идва с колело. Буква Е, а идва с колело. Познах я. Това е буква А. Браво! Покрив има буква П. Успри. Знай, бъд, приятел, поговори. Розата е цвете с буква Р. Спирам се букет да набера. Лаура, буква С. Се как странно се спирам, че цвеям слънце си. За буква У са ура, успех, уча се, учителка благодаря. В е буквата на пара в мляка, той показва пътя на моряка. За буква Х се пише хляб, хлябце, хайде, да твърнем от сърце. По-спорти, Цигулка. цигулка, под крилта, терач, буква С. Чук-чук, буква Ч, почука на водата и е ръчка. Буква Ш, Елизабет и Мадано, Шу-шу-шу, шушушка на Христана. Буква Щ на Ш, той е сестрата, само че е малко опашата. Браво! Буква Р, малко малка миската, като вода съм без козирка. Браво! Силна. Буква Ю, вакансия от юни. Южен вятър и море и дюни.
буква Я пристига най-накрая. Всички букви в азбуката зная. Днес защото всички букви вече знам. Заставаме си смихнати за Грамотни 20 добри деца. Браво! Викахме пак навън, хайде идвай да играеш, но без мен този ден почват лудите игри. Гледай ти какво направих, за игрите днес забравих. Се чета за вас, нова книжка имам аз. Нишко, моя сладкодумна, моя обична сестра, колко много си разумна и как си нежна и добра. Браво! Кати, силно! Ти ме водиш през морета, през гори и планини, на очите на поета и да приказни страни. Колко героични хори се познават, книжки, себе безумно основа. Мазливи ширини. Браво! В продължение на цяла година вие учихте буквите от българската азбука, които са създадени от братя Кирил и Методий. През тази година вие се научихте първо да пишете, а след това сами да пишете и да четете. Мили деца, днес вие ще получите едно много важно свидетелство. Грамотата мога да чета и да пиша на най-хубавия български празник. 24 май, денят на българската писменост. Не забравяйте, че на български език са говорили нашите деди и прадеди преди много векове. Български език е минал през много премеждия, но се съхрани до сега. Нека сега всички да благодарим на вашата учителка, че ви научи да четете и да пишете като големите и да кажем заедно. Благодарим, учителка любима, благодарим ви, госпожо Рапчева.